Полетите до Близкия изток са cancel Мила. Намирам се на летището в Истанбул, откъдето трябваше да летим за Доха днес. За жалост това няма да се случи, тъй като Иран са стреляли по тях с ракети и то в residential area. Ситуацията там е изключително кризисна. Получили са няколко алерти да не излизат от домовете си, освен при супер спешна нужда през деня. Тук на летището е настанала суматоха, тъй като всички полети от и до Обединени арабски емирства, Кувейт, Саудитска Арабия, Египет са канцелирани. Големите авиокомпании Lufthansa, Air France, Qatar Airways са спряли полетите си. Цялото въздушно пространство е блокирано. Като цяло, може би, трябва да сме щастливи, че изобщо не успяхме да стигнем там, тъй като не се знаеше поради този блокаж дали и кога щяхме да можем да се върнем и изобщо дали ще да бъде сейф да пребиваваме там. Най-вероятно не. Доста интересна травел ситуация от живота ми. Си мислим, че може би живеем в някакъв модерен свят и развиваш се, но всъщност на една ръка разстояние се случват много лоши, страшни, гадни неща. И ще видим какво ще се случи с нас. Вероятно утре ще се приберем към София, макар че ни дават опция да летим за Доха, но мисля, че това няма изобщо да е разумен ход, защото най-вероятно утре ще канцелират полетите и като цяло не би трябвало да сме там. Но да, stay tuned. Георги ме вика. Ето ги!